бях малка, всичките ми приятелки ходеха лятото на море. Ей! Ехо! Може да ти пусна телефона? Не, остави. Моля те! Остави ме, човек, не може. Задник! Аз не. Бях странното момиче, което никога не беше виждало морето. Баща ми казваше, морето не е нищо особено, Симона. Имаме си хубав дом. Бъди щастлива тук. Байкиро! Байкиро! Как е, Байкиро? Пак закъснявам. Ще почна да взимам пари за такси. Как е баща ти? Пак е зле. Не исках да го оставям. Ако не беше този рак, щях да живея на морето, да имам адски много пари и да ти плащам като царица. Трябват пари да живееш на морето. Нямам пари, Байкиро. Ами ако почнеш да ходиш на време на работа, ще проимаш. Да, бе. С тия 400 лева на месец няма как да не забогатея. Толкова е сиво в този град. Виж, сивото може да стане синьо. Всичко светва като изгрее слънцето. Байкиро. Трябвало е поет да станеш, не шофьор. Ама кой щеше да те вози тогава? И всеки ден щеше да закъсняваш за работа, нали? Сериозно, Мони, трябва да се трудиш здраво, за да можеш да се погрижиш сама. Разбра ли ме? Какво? Какво става? Мислех, че сте приятелки с Дора. Дора. Колко си изкарват на месец? 2, 3, даже понякога 4000. Виж, говорят и за независимост. Много по-добър живот. Симона! Аз това не ти плащам да висиш по кафетата с разни твои красиви приятелки. Некадърница и смотана. Ако я караш така, трябва да плащаш на мен за несвършената работа. Не му позволявай да ти говори така. Тя каза как му позволяваш да ти говори така и обеща да ми помогне да си намеря работа тук. Нали това исках? Това ли искаш да работиш? Дорче, какво става, бе? Говорихме за 5 момичета, ти ми доведе само 2. Къде са останалите? Не е лесно да се намерят безпомощни момичета. Жените са силни. Това са поведи ми останалите 3. Тук идват всякакви извратеняци. Вчера 2 се опитаха да му удушат. Не можех да дишам. Познай кой ми ги уреди тия клиенти. Опитах се да избягам. Защо си мислиш, че аз имам някакъв избор?
Мисля, че те видях сутринта на брега. Дора ли ти изпрати? Не. Това някакъв тест ли е? Не. Трябва да си ходиш. Узнай кой ми ги уреди тия клиенти. Национална телефонна линия за борба с трафика на хора. Здравейте. Здравейте, искам да подам сигнал. Разкажете всичко, което вършите. Има 12 момичета там. Благодаря ви. Работя по случая.